Йоу, това не е просто болница, това е Пирогов. Ето не е Перок, значи е хаос. Чуй гласа ни. Бяхме екип, здрави едини, работихме в ато, не се предавахме истини. Перок са пред, без страх и полза. Сега дошла е нова, но не знах какво е кауза. Спели престилки, но гняв в очите. Не сме статисти, ние сме бойци. Стига с схемите, стига с лъжите. Болницата страда, не виждаш ли цифрите? Въпък си нещо, избора е твой. Нова шефка, нова драма, пак ни хвърлят в бой. Ще напуснем, ще горим, но не сме на таи. Ние сме хора с чест, не просто хастар под лапите. Никой не пита как сте добре ли, сменя, че във все едно местят ме бели. То това е дом, не просто кабинет, тук се спасяват животи, не се брои бюджет. Перокс ни слушаше, беше до нас, а сега има мълчание и студен глас. Искаме лидера, не декор от вас, връщайте го преди всичко да се пръсне на прах. Твой Перокс или нищо, изборът е ясен. За нас той е лидер, не просто бивш началник. Създания с гръбнак, с дух като стомана. Новата не може да ни събере от рана. Само глас, напускаме всички, но не от страх, а защото не искаме фалшивия прах. Докато Перок се вън, ще будем шум. Днес не сме блока в кръста, ние сме буря в шум. Ние сме буря в шум. При повторение на припева. Твой Перок или нищо. Твой Перок или нищо. Пирогов има глас и той вече крещи. Не сменяйте лидер със сянка, не сме деца в игри. Пирогов има глас и той вече крещи. Не сменяйте лидер със сянка, не сме деца в игри.